Добър ден, уважаеми зрители! Вие гледате новинарската емисия на 101 ТВ. Аз съм Тони Ангелов и днес ще ви представя най-важните събития от училищният живот. Останете с нас! На 20 марта 2025 година в нашето училище успешно се проведе международното математическо състезание Европейско кенгуру. В него участие взеха ученици от различни класове. Състезанието предизвика интереса на много млади математици, които трябваше да решават нестандартни задачи, изискващи логическо мислене, внимание и бързина. Резултатите вече са обявени, а нашите ученици се представиха отлично. Те се наредиха сред най-добрите в областта със своите отлични оценки. Поздравяваме всички, които взеха участие и им пожелаваме още по-големи успехи в бъдещите състезания. Вълнуващ и запомнящ момент се случи в нашето училище тази седмица. Ученици от 12 клас подготвиха специална изненада, за да поканят своята директорка на предстоящия абитуриентски бал. С много емоция и старание те разпънаха червен килим, пуснаха димки за ефектна атмосфера и се подредиха в редица облечени с тениски, на които бе изписано «Ще дойдете ли с нас на бала?». В ръцете си държаха ръчно изработена картина, която връчиха на директорката като символ на признателност и благодарност за подкрепата през годините. Тя прие поканата с вълнение и усмивка, развълнувана от жеста на своите абитуренти. Този красив момент беше доказателство за силната връзка между ученици и ръководство и ще остане незабравим спомен за всички присъстващи. Учениците от 9 клас бяха поканени в Нов български университет след открит урок по български език и литература, в който студенти от университета заедно с учениците пресъздадоха срещата на Евгений Онегин с Татяна в модерен прочит. Нашите съученици посетиха частният университет с вълнение. Там на тях им бе представен късометражен филм с откъси от открития урок и получиха обиколка на университета от първо лице. За вълненията и емоциите вижте в следващото интервю. Бяхме поканени в Нов български университет, защото в началото на годината, когато се запознахме с авторът Александър Пушкин, с неговото произведение Евгений Онегин, трябваше да изиграем как си представяме срещата между Евгений Онегин и Татяна. Със сигурност бихме се радвали да се повтори този открит урок, защото ни беше със сигурност на всички супер интересно. Освен, че гледахме филма, който бяха направили за нас, ние посетихме този университет и ни разведоха и с неговите различни части. И това направи събитието още по-интересно. И с удоволствие бихме се радвали да имаме още такива открити уроци, понеже по този начин много по-добре се учи материал в училище и в различните ситуации това помага на учениците. Нашето училище започна с победа в районния турнир по волейбол, демонстрирайки силна игра и отборен дух. Благодарение на упоритата тренировка и отдаденост на състезанието не само се показаха нашия спортен потенциал, но и се видя духа на сътрудничество и взаимопомощ на нашите ученици от 101-во средно училище Бачо Киро. Много сме доволни, щастливи. На първия етап се класирахме на първо място юноши 11-12 клас и девойки 11-12 клас и победихме училищата в район Надежда 54-то, 15-то. И сега отиваме на следващия етап, областния етап. Състезанието ще се проведе в Национална спортна академия в новата зала волейболна с юноши и девойки 11-12 клас. Футболният отбор на 101-во училище спечели областното първенство, показвайки отлична игра. В двубоя за първото място нашите ученици победиха съперника с резултат 8-0. Изключително положително. Станахме първи. Самия факт така е водещ, но представянето им и тяхното държание беха в положителна насока, с оглед на това, че те не се разправяха с никой, държаха се изключително културно и възпитано, защото знаеха и в крайна сметка трябваше да покажат възможностите, които имат и техните футболни умения. Постигнаха това, за което бяха дошли и естествено си тръгнахме удовлетворени от тяхното представяне. Това бяха най-важните новини от изминалите седмици. Благодарим ви, че бяхте с нас.
Продължавайте да следите 101 TV в социалните ни мрежи, за да сте винаги информирани за случващото се в нашето училище. От името на целия ни екип ви пожелавам хубав и успешен ден!